Я иде петък сутрин, едно бързо преговаряне, за филтрите, карта на вентилация, кога трябва да ги сменяме, какво трябва да правим, какви са нещата. Нека видим. И най-вече защо трябва да правим това нещо и защо масово се пропуска, и това е причина за много неща, от които вие собствениците се оплаквате. Тройка Теди има два филтъра за картерна вентилация. Ето тук отиваме при колата. Филтър номер 1 на едната глава, филтър номер 2 на другата глава. Какво се прави с тях? Изваждат се дюзите, обслужват се дюзите. Какво значи обслужване? Много хора казват: Крис, ще разглобяте дюзите ли, какво ще правите? Обслужването е на опръстените дихтунгите от долната страна, ще видим след малко. Нищо страшно, това е по външната периферия на дюзата. Рутина работа, която се прави и тя на всеки 80 000 км на тройка TDI. Ще видим защо и дали и тези части по периферията на дюзата се износват видимо. Нали знаеме добрата стара поговорка: око да види, ръка да пипне. Ще види окото, ръката ще пипне, но след малко. Както казах, филтъра, вадат се дюзите, почистват се леглата, почиства се всичко под филтъра. Затваряме мотора с нов филтър. Филтъра тук е изключително голям при тройка TDI. Виждаме, когато не се заменят на време, започваме да наблюдаваме ето такъв тип зацапвания по целия смукателен тракт. Това е вече към турбината. Виждаме какво се случва. Някой ще каже: това не е проблем. Не е проблем до време. Истината е, че това тройка TDI може да започне да харчи до 800 грама масло. Виждаме отдолу какво се е образувало. Когато филтрите за картерна вентилация се пробият, влиза в нашия смукателен тракт чисто масло. Оттам вече мотора започва да изгаря нашето масло и ние като собственик започваме да отчитаме съответно висок разход на масло. Какво започва да се случва? Смукателните ни трактове започват да страдат. Зацапване на нашия дросъл, на нашите вихрови клапи. Съответно наблюдаваме ето такъв тип сценарии, които не са много типични и желани от нас като собственици на автомобилите. Така че, за да избегнем това нещо, имаме филтри картерна вентилация, имаме интервал за тях, нещо изключително важно, 80 000 км при тройка и двойка TDI, 1.6 също. Какво се заменя покрай тях? Всички крепежни елементи, крепежите на нашите дюзи. Това е пружинен елемент, често се пропуска, съответно виждаме след това други щети по мотора, така че нещата не се пропускат. Всички опръстени гарнитури не се маже с силикон, колеги, не се маже с силикон. Заменят се нови гарнитури, нови опръстени, струва стотинки, така че не използваме силикон. Нови дихтунги, нови опръстени. Какво има по дължината на нашата дюза? Какво обслужваме? Всъщност, Крис, какво обслужваш? Какво ни офертирате? Имаме опръстен в средата на нашата дюза, имаме опръстен към излишната нафта и имаме дихтунга в долната част на дюзата. И тук някой ще каже: о, Крис, това е излишно, няма за какво да се сменя. Нека видим за 80 000 км какво се е случило с нашата дихтунга и да сравниме новата с старата. Добре, че имам колеги тук да аситират, иначе няма как да става. Така, ето я вече използваната работила дихтунга, ето е чисто новата дихтунга. Нека видим разликата и да отговориме
еднозначно на въпроса дали това нещо е консуматив, който трябва да се обслужва на всеки 80 000 км. Крис няма да говори, всичко може да се види. Така. Ето виждаме тази цялата част тук е нашия филтър за картена вентилация. Някой казва, еми Крис, то не може да се смени само мембранката, която е в горната част. Може да се смени, но тук няма мембранка. Има само мембранка на другия капак. Какво точно ще смениш? Ето е мембранката, тя ето тук. Какво точно ще смениш? И много ми е забавно винаги, като дойде някой клиент и каже, мен ми смениха мембранката от някакви BMW-та става и всичко е наред. Е, там бе смениха ти мембранката, ама тя е само в един капак. Кое точно оправиха? Кой проблем оправиха? Защото филтрите са два и в другия капак няма мембранка. Какво точно оправи колегата и как си решихте проблема? Въпроси, които трябва да бъдат зададени, трябва да бъдете информирани, за да знаете реално какво точно се случва и да знаете какво да изисквате, защото много често ние като собственици на тези автомобили не знаеме какво да изискваме, не знаеме интервалите, на които се поддържи. Тук някой ще каже, Крис, ама нали за това разчитам на експертите. Истината е, че те първа сервизите, колегите започват да наблизат в интервалите, в обслужването. Това е една нова, изцяло нова ера в автомобилите. До сега всички са натрупали опит над старите автомобили, база и така нататък. Истината е, че тук нещата те първа стават видими, защото тези коли започнаха да устаряват и започнаха да влизат по масовите сервизи. Така че споделете, ако е било полезно, нека стигне до повече хора, нека повече собственици знаят точно как трябва да се поддържат автомобилите. Ако си колега, директно и много горещо ти препоръчвам Дигиталната академия за механици. Виж, разгледай как са нещата, скролни надолу някъде по постовете, съм давал линкове. Виж как можеш да използваш ноу-хауа, който вече експертите използват. Не забравяй да споделиш.